се казва. Има думи, които не са ми понятни, обаче винаги гледам да намеря, да намеря превода. Присъстват ли те в песните, които пееш? Има ли ги тези думи много, да, които... Да, има ги, защото според мен, въпреки че на някой казва, трябва да са достъпни за масовата публика. И въпреки това, не трябва пък много да се бърка. Да, те някак си интуитивно се разбират. Бърка в фулклора, защото понякога, според мен, не знам, може би аз разсъждавам много... Пристрастно. Пристрастно в случая, да. За това, че за мен е... Самата диалектна думичка понякога внася тази, тя е един вид султана, да, подправката на... Точно така. И аз така го усещам. Искам и се да ни дадеш някакъв пример. Сещаш ли се за някакъв стих от песен, в който има такава силна подправка на такива думи? Не, за момента, да, за момента наистина не мога да се сетя. Защото в моята глава в момента е, че трябва да хора да оправям плакатите след това. Да, така че в момента аз вече съм на следващ етап. Да. И малко в момента не мога да се концентрирам за това. Да. Това, за което говорихме, е, че младия изпълнител трябва да се занимава и с едни други такива по... Добре, но по време на спектакъл потъваш ли, да, откъсваш ли се? Аз живея на сцената. Какво преживяваш наистина така, комуникирайки с хората? Усещането, което аз изпитвам на сцената, е наистина, все едно се пренасам в някакъв друг свят. За мен музиката наистина е нещо много важно, с което аз имам чувство, че не мога да живея. В момента, в който аз се кача на сцената, все едно отивам в един собствен свят. И независимо дали има 5 човека пред мен, дали има 500, 5000, аз потъвам в тази атмосфера и всяко нещо, което аз изпълнявам, аз го преживявам и живея в един собствен свят на сцената. Който опитваш да предадеш и на другите. Аз изпитах това усещане, когато гледах клипчето ти от фолклорния ансамбъл Филип Кутев, защото там вече като солисти на фона на другите гласове, това смесване, там наистина се преживяваш този контакт с космичното, който пък вече, нали, на сложените фолклорни гласове предават. Аз моля колегите да ни пуснат и това клипче, за да поговорим малко и за работата ти там в ансамбъл и каква основа даде на един млад изпълнител, какво запазваш от там и какво от тук нататък влагаш пък като самостоятелна кариера. Добре, да го видим. Видяхме част от, разбира се, любителско видео, за което ти сподели, че си се изкушила така да си запазиш, тъй като нямаш друг видео на тази песен, а пък ти е много любима, Маримаро. Да. Това е любимата песен на баща ми, между другото. Основателна причина да бъде запазено клипчето. Чухме това уникално внушение на ансамбъл Филип Кутев, което всички българи познават. Кога започна в ансамбъл и с какво работата там допринесе за твоето развитие? Значи аз в ансамбъл попаднах много случайно още 95-та година, защото април месец 95-та година в Стралджа беше първия конкурс с песните на Балкана Стоянова, на който аз спечелих първо място. Все още бях ученичка тук в Бургазо Добричин Тъл, в музикалната паралелка, и веднага след конкурса Вълкана Стоянова се беше обадила
аз и още една колежка, която в момента също работи в ансамбъла, тя е моя съученичка, да се явиме на някакъв конкурс в София на 3 май. Точно след около месец след конкурса в Астралджа. И ние двете с баща ми, с нощния влак, пристигаме в София на площад Славейков номер 3. Имаше страшно много жени там и ние чуехме какво правим тук. Обаче всеки попълва някакви листчета, пишат образование, ние с Нина... Не завършено още. Нямаме никакво, де-факто. Нина влезе първа, вика, радост тия хора, не знам защо така, ама вика, нещо се объркали, искат да му оставят на работа. Ние си мислим, че просто сме на някакъв пореден конкурс, са такива фулклорни. Да, някакви награди, ще за работа. Ви връчат някакви грамоти, да. Нещо. Ето, виждаме в момента целият ансамбъл, внушителен, да. Да, било конкурс за работа. И тъй като на мене ми оставаше още една година да завърша, аз завършвах 11-ти клас тогава, имах още една година да завърша 12-ти. Госпожа Кутева и баща ми се разбраха, тъй като той беше с нас, че аз от есента на 1995 година ще започна работа в ансамбъл Филип Кутев и 12-ти клас, всъщност аз го карах като частна ученичка в Бургас, явях се на изпити само тук. Вече като работещо момиче. Да, и работих там, подготвих.